родители не знаем колко много я обичаме. И ако понякога сме били лоши родители за нея, нали, в кавички, защото тя си мисли, че сме лоши родители, всичките ни съвети, забрани, препоръки са били за нейно добро. Не мога да кажа, че ми е лесно, защото чувствата са смесени. Радвам се, но същевременно съм и много тъжна, защото тя напуска нашия дом. Аз искам да й кажа колко много я обичам и ако тя може да се види през нашите очи, ще разбере колко е прекрасна. И много харесва ми колко. Ние го познаваме от много малък. Той израсна в църквата пред нашите очи. И доколкото се спомням, лично ние заведахме на тяхната среща и естествено кръжахме наоколо. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. И Господ Бог създаде от земята всички полски зверове и всички въздушни птици и ги приведе при човека, за да види как ще ги наименува. И с каквото име назовеше човекът всяко одушевено същество, това име му остана. Така човекът даде имена на всеки вид добитък, на въздушните птици и на всички полски зверове. Но помощник, подходящ за човека, не се намери. Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън и той заспа и взе едно от ребрата му и изпълни мястото му с плът. И Господ Бог създаде жената от реброто, което взе от човека и я приведе при човека. А човекът каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа бе взета. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. Най-важното, което трябваше да се каже и да се запомни за тая сватба, го чухме в църквата. Аз искам да изкажа своето пожелание, като прилича човешкия живот на едно състезание, защото всички ние тичаме за награда. Вашето състезание вече стана съвместно. Помнете, че при отбора, екипната игра, никога няма индивидуализъм. Важно е да се подкрепяте и да бъдете заедно. Нещо много съществено, което е същината на моето пожелание, е там, че в едно състезание не се старта. Старта е прекрасен, но в едно състезание не се гледа старта, гледа се финала. Аз ви пожелавам така да тичате, че да избягате състезанието до край, не преждевременно. И краят ви да бъде там, където всички ние искаме да бъдем. Бъдете благословени. To the beautiful bride over there. Yeah.
sister, you are also my best friend, and I will be